Здравейте, драги приятели! Вече сме края на юли 2016 година. Преди близо година стартира предаването Доброхран за здравословни рецепти. В него ви представихме най-различни рецепти и сега продължаваме с тази дейност. Ще ви покажа сега как да си направите сладолед, който ще е от една или три съставки. Много лесен, много ефектен, много вкусен и сравнително здравословен, доколкото може да е здравословно едно много охладено нещо. Така, за целта ще използваме замразени банани. Те са замразени в фризер, като после са извадени все пак малко да отпуснат, но малко. Може да направите сладоледа само от банани. А може да добавите и брашно от рошков и какао. Тогава ще има по-шоколадов вкус. А сега ще го направя по-шоколадов. За приготвянето на сладоледа трябва блендер. Няма да слагам цялото количество наведнъж. Ще сложа по-малко, защото по-лесно ще се смели. После, ако искам още, още. Започваме с слагането на бананите. Ето, това за първа доза е достатъчно. И ще сложа, в зависимост от предпочитанието, може да сложите повече какао и рошков или по-малко. Аз ще сложа така добро количество. Една, две, три препълнени лъжици рошков и една, две препълнени чайни лъжички какао. Затварям блендера. Може да се справите и без бутало, но тъй като този блендер има бутало, аз ще си помогна. Така и пускаме. Готово. Значи, виждате, много бързо. Резултат е... Ето, вече имаме шоколадов сладолед. Ще го опитам. Аз съм го опитвал и знам, че е много-много хубав. Отличен! Отличен, много прост, без такива неща, които не искаме да има. Препоръчвам ви да го опитате. Важното е да знаете следното. Трябва да ви много добре озрели банани. На точки потъмнели. Препоръчвам ви, преди да ги замразите, да ги обелите и начупите. Много по-лесно, защото после като са замразени е по-трудно. Взимате такива банани много сладки, избелвате ги, начупвате ги, слагате ги в фризера да стегнат. После, ако са стегнали твърде много, примерно сте ги сложили предния ден, изваждате ги за малко да отпуснат, слагате малко рошков, малко какао, смивате и имате чуден сладолед. Всичко най-добро и до нови срещи. Пожелавам ви да си го направите този сладолед, ако харесвате сладолед, и да почерпите с него близки приятели. Хубави летни дни!